Дай га. Спека цяла нощ. Не. Що? Пробвай. Пробвай. Не ти е гадно, Пробвай. вече няма съм добри ангел. Ай, спя да ви покажа. Ама какво ще правим, ако не играеш хорова? Брат, че играй задължително Какво ще хора. правим, ако не Как ще отгоре играеш? Да, Еми ще ти вземем всички Аз съм на това проблем казвам. Какво? Ама ако не го направиш, какво да? Да, ама ще се отруваш на Той ви изпълнява. Пробай да видим, че това е. Не искам ги само, че той ви изпълнява за тъчна маса. Няма. Чуд някак да се отмути. Как ще отпира, че я ги е тук пред колко? Аре бе брат, той не може 100 часа да прави клипове брат. Ама само пробвай. Не, де го пробваш. Какъв шанс да съм да ще го пробваш. Мале, то си изпитал. Мале, ай Веско, на маска. Ай, Веско. На маска. Аре. Оле. Мога да го повярвам, разбираш. Веско, ти си на ход, само ти може така. Давай, давай. Аре, Веско. Избери се сам, брат. Оле. Колко ще вземе 200. Аре бе, Веско. Сидите малко там, музика, ключек нещо. Рямзи. Момпа. Рямзи ключе. Кораба минава, как виж той? Кораба. На какви работи ставам си? Всяка местна пикат куча. Аре бе, не И масата майка няма да паднем долу на кушите. Еми някой да пее брат. Мале, аз направо. Сети маста, аз да не съм. Ай, достатъчно е. Я виж Достатъчно е. как достатъчно? Толкова е мръсно, какво е достатъчно? Аре, аре стъпай бе брат. Айди, кичек и право хора, едновременно. Добре, няма да искам маса сигурно. Аз ще спя още една ракия докато така. Тя пише още една Аре, не говорно. Ще оставя без къща бе, може. Аре, Веско, как ще е събра да танцуваш? Ама, барак, Кючек, коро, право коро, крил коро, кот скаш играе бе. Искам музика, аз не мога. не ще взял оправдания. Някой няма ли кючек на телефона си? Дори мелодика някаква. Давай, скъсай. На стола и на стола. Ама дай ми да се дайте да се. Аре бе, брат. Абе, дали си Айде, качвай се и танцувай бе, Веско. Не знам да мърда. Давай се. Абе, преди там някакви движения, то ще се получи бе. Ама някаква марка за фончек, да фончек. За набиваш с крак, защото Чакай, Светло, сега ще пусне. Чакай. Той не мърдай. Не мърдай, ще падне. Ето, давай, ти си. Чакай малко. Танцорките ти искам. Айде. Средата на масата. Нищо няма слагаш, айде. Аре бе, Веско, това не е танц бе, брат. Точно кой ти бе? Цяла песен, давай. Ти лъжи се. Чакай, ти може да играеш. Карай малко чувстве. Карай малко чувстве. Вдигни ги нагоре те с ръце, Веско. На високо. Бака. Стракай с пръстите, брат. Стракай. Вдигни си единия крак. Танцувай, кой ти каже, брат? Кой може танцувай, бе? Аз танцувай. Рап танцуй. Бъде на Веско. И цялата писанка. Давай. Аре, да, си е долу. Долу танцувай. Айде на стола малко, на стола, човек. Да спираме ли коса? Не знам. Чек ти мога танцувай.